играем заедно. Какво пичове? Днес сега ще играем Dream League. Обаче не знам защо на мен не ми зарежда. Некъв играч ми е контузен. Сменям го. И почваме да играем. Почваме. Мина. Айде давай. Айде и той ми е контузен. Контузаха ми играч човек. Много гадно. Кой ще го изпълнява? Мина. Той ми е най-добри играч това. Айде дай. Фанай бе. Как ще вкарам там? Как ще ми контузиха и другия нападател? И двамата нападатели ми ги контузиха. Здравейте, пичо, аз съм добро. И друг с мен гладиатора бе, който вече почна матч. Покровей, то доста вятър. И да, нас не е мързало да се направим скайпове на теловете и... Макар че аз имам, но той няма. Нема да дам пари за това правя, знаеш. Айде, давай, мина, давай. Ес, хахаса, Заха. Айде, ес! Първи гол! Аз съм много зле на тази игра. Чакайте само да вина. Да. Аз ги сменям тия. Ес, първи гол! Мисля, че съм готов. 1-0 за мен. Гладиатора БГ веднага вкарва. Но аз съм некадърни на тази игра. Ма в 20 минута вкарах, нали? Но аз па нема вкарам изобщо. То сигурно ще ме бие 200 на 0. Така топката у мен. Сигурно. Как ме го бутна. Долен пас. Чакаме. Заха. Къде изпратих на тази? Айде, Вера. Как ми го спънаха? Ох. Блокираха ми пас. Така. Айде бе. Долу. Пас към хората. Айде, мина, да. Хората към... Айде, 2 на 0. Долу. Заха. 2 гола на мина. Yes. Изи, човек. Заха. Изпусна топката. Отново дълъг пас за Хаса. И това беше... Айде, давай пак мина. Заха. От тук. Ей, спаси. Да, кажа, че аз не разбирам много футбол. Ти пък. Не е ли истина? Моля, тубата. Айде от тук. Майко. Долу на Заха, бе, човек. Просто държи за голата, като си некадърни. Държи ми се за голата, че не мога да спре на топка. Не мога припка, така ще. Айде, давай, мина. Ти си. А сега... Къв то шут, бе! Баси некадърния шут. Да. Браво на мен. Халф тайм. Окей. Второто полувреме. И то се фаща за половина. Айде, бе, брат. Кропале! Давай, мина. Заха напред ли? Заха е долу. Пас към Заха. Заха дали ще стигне топката и... Аз съм некадърник и не можах да нацеля топката. Аз не можах да нацеля топката. Не можах да нацеля вратата. Айде! 3 на 0. Заха, но вратаря дали ще хвана топката. Вратаря хвана топката. Те. 3 на 0 за мен. Как коментирам, човече? Айде, долу е Заха, бе, пас 0. Пас. Айде, мина. Одяване на Вера. Айде. Както сега. Невероятен гол! Да, може да идете в моя канал, в неговия канал, защото той кара гола. Вижте какъв гол. Какво гола? Бях на чиста врата и нямаше засал. Невероятен гол. Yes! Знаете ли какво? Значи тук нещо просто ми отказа и
И то нещо се спря, не знам защо. Заха се Да знаете, че ще правя поредица на Dream League. Аз па няма да правя, така че отидете в неговия канал Гладиатора БГ. Аз па няма да правя, защото съм некадърник на тази игра и не искам да... И блокираха ми пас. Аз то ще го бия. 4 Така, на 0 той за може мен. да снима също и на футдрафт, не знам. Тя е тъп. Айде 5 на 0! Човек, аз още 0 на 0, първото Браво, време е. ще свърши. Гледай, аз обикалям един игра. Невероятен гол на Вера. Вера, Вижте каква красота. ти Вера, като какъв си го служил? Нападател. Аз съм го служил хал. Майче, чакай да видя. Каква красота на Вера. Взима О, аз Вера топката. съм го служил. Мина. Аз Вера съм го служил лав защитник. Браво е. Айде мина. Вера и Заха. Аз сега ще го смена, защото е контузен и ще видя кой има най-повече спид. Ей, какъв гол пак ще да вкарам. Ама той спаси вратари. Игра и сега да започваме. Айде глава е. Видите го този Като удар бе. Видите го този колко е ненормално. Аз сега даже не натиснах нищо. Просто му влязох. Айде, давай. Аз Вега. не натиснах нищо, Саме. Dream League умря. Какво точно бе? Нищо. Помисли, че това ми кара гол. Някой горе. Има горе. What? Как ми е взе? Вера, некадърник си и ти. Ей, как ми е взе Монреал. гадно. Айде, мина ти си. Айде, 6 на 0. Кен, тази има и топта, Хетрик на мина. Невероятен гол. 90-та минута. То англиче ли ми вкара, Една минута добавя. Рода ми вкара англиче. Айде, победихме, дами и господа. Аз ще загубя. Тук Да, сега пак- си сменя играч. Пак казвам, може да идете в неговия канал, аз съм некадърник. Аз сега си апгрейд на някакъв играч. Как са апгрейдват играчи? Е така. Така, С пари? влизаме и тук ги апгрейдваме. Вече ми 80. Yes. Вера. Паскам Вера. Заха. О, има в това Инест. Къде бе имаш и ние? Има бе, видях. Кой е това? Тогава Кой е ми това? прекъсна. Де го? Как? Това постоянно пропуска. О, yes! Той играч вече не О, е. гол! Кой ме е Браво на най-бърз? Заха. Заха всъщност е много добър. Гладиатора БГ направи 2 хет-трика с Заха. Не знам как. Е така много лесно. За мен това е невъзможно. Ти като си слаб. Шегувам се. Ти си слаб манета. Си какво? Имам 10%. Браво да. Кент. Пас на Вера. Това е за... То след малко ще направи червен картон. Айде, давай. Почваме новия матч. Това не е силен. Айде, почвам. Забрати го бусман си. Аз съм с синия екип. Аз като гледам, ние май ще се... Абе, къде подадох, бе? Да, то. Без дисках подадох. Една минута добавено време, само не ми е достатъчно да вкарам гол. Мамо, какво направи този? Все пак подава. Предотата бях. Айде, давай. Каква мазна гъда. Да, това свърши мач. 12 минута. Спазват изпечат. Човек, как така ще спаси той? Гаси вратаря. Той е като нинджа. Много ясно. Пак ми блокират пасовете. Чакай, защо? Какво правя, Играем Сал- до гол ли? Чакай, защо? Свърши матч и всичко, па играем пак. Дават ти продължение и ти дават. Ако пак завършите, ако никой не вкара гол, трябва да има дуспи. То няма да успи. Има.
Нема! Има, бе, брат. Аз защо не, бе, не че нема, ами аз не бия. Ох. Айде, давай! Браво, 1-0! Yes! В 29-та минута. Но за мен. Точно вкара гол! Моля, то ми вкара гол! Айде, загуби. Рода. Загуби ли? Да. Трябва веднага да вкараш гол до 120 минути. То за 102 минути. Имаш време. Карай, трябва да вкараш. Вера. Кент. Заха трябва да ти вкара. Ох! А като шут, бе! Моля, какъв е то слаб шут, аз погадах на вратаря. Как не ме срам. Екстра тайм халф. Това ми то наби сега. Не мога. А, не, бе, не ме бил. Подай. Това ми бухи. Игра, например. И дами и господа, тук сме 1-0, 45-та минута. Айде, давай. О, пак ли ми взе топката, бе? Тия екипи не са видят, те са черни. Сега, пичо. Сигурно ще видите, че матча просто е така спря. И да, това е защото, аз го ползвам, защото малко ни прекъснаха. И да, бихаме 2 на. О, какъв невероятен пас. Аз завърших 6 в моята лига. Окей. Ами, няма да откажа 20 стотинки. Айде, давай. Ами, не трябва да откажа. Човек има някакъв. Имаше някакъв играч за 320 гол. Верно ли е? Да. Аз имам 40 и няколко. Мач 49. О, да. Петро. Айде, давай. 810 гол, 82 спид, човек. Yes, 2-0! Yes! 73-та Мисля, минута. това ще бъде най-смотрен клип, който съм правил до сега, защото загубих. Да, пак казвам, отидете на Гладиатора БГ, защото той победи и в момента все още играе, но май няма му стигне времето да си изиграе целия матч. До колко минути му визем? Той има бизнес да си държи трайно, човече, ама ти, ако не си потвърдил акаунта, до 15 минути може само. Аз съм си го потвърдил и мога да повече, но това е друг отделен въпрос. Така, бичове, мисля да свърши този клип. Надявам се ви е харесал, ако е така, може да штракнете един лайк, да се абонирате, ако още не сте, и това беше от мен. Чао! Аз искам да го... Така, хора, аз продължавам сега. Де си свърша матч и се спирам. Ооо. Тихо е. Човек, клипа не е лош. Човек, клипа е много хубаво, бе. И така, хора. Това е краят на клипа. Завърших 2-0. Надявам се да ви е за мен. Надявам се да ви е харесало. Дайте повече нагоре и чао. Хаштаг слабак.